Здравейте, аз казвам Илиян, съм от България. Значи, нашата България стана най-пусто и най-бедно от целия свят. Да какво ще кажете? Ние не се знаем единственото между брата и сестрите. Второто, ние не можем да се справим с българската лев, от камера да се правим с еврото. От кое век живеем ние? Има хора, може да се справят с евро, а има хора са прости като нас. Не можем да се вкъме още в евро. Кой век живеем ние? Ама, майка ви да е ба. Не има големи парламенти, не има Бойко Борисов, Мишмани. Ама ние не можем да станем единствено, да станем Берлик, да станем. А тези хора гледат да ни оттрепат. Ние се борим за едно парче хляб. Ден за ден живеем, имаме семейство. Жена, деца искат да се гледат. Ние бачкаме за 60 лева. В завод бачкаме за 60 лева. Кое е по-напред? Малко да се дадат в себе си. Големия парламент. Дано до утре да почине, да умре, да видим на кой ще стане той богатство. Да ги ба, майята да ги ба. Това не е нормално. Те нямат ли семейство? Те нямат ли роднини? Те как изляха от майка си? Богато ли се извариха? Не. Всичко дойде от нулата започна. От нулата. За кой така правят тези хора? Не мога да ги разбера. Те почнаха от нулата. Бойко Борисов де е оне, де е Мишман де е. Те ще кажат, че от един път страха богати, ама не трябва да вземат от оне, другия от гърба си пари. Ама ставам на Господ. Оне знай. Удра един шамар, ама и знае как удра шамара. Оне знай. Ай, чао.